Ние не можем да променим жребия. Така или иначе утре трябва да излезем и се справим с Швейцария. Да, те са явен фаворит. Но аз едно нещо искам една скоба да отворя. Никога тук на пресконференция няма да коментирам противника, какъвто да било начин. Можем да говорим само за нашия отбор. Това, дали те имат проблеми, дали ще ни фаворизират, дали ще ни подсинат, това си е техен проблем. Мога да коментирам само нашия отбор. Убеден съм и се надявам ние да дадем най-доброто. А какво ще стане, ще видим утре. ПНТ. Ще е интересно и за мен, ето казвам. Защото в рамките на толкова малко дни, ние те първо се запознахме, опознахме и ще излезем да играем. Няма също, ще ми е интересно. Дай Боже да е приятна изненада. Прогнози, нямам фирма, за която е да е за залози. Имам някакви очаквания, но пак ви казах, искам да почувствам момчетата в официален матч, защото до този момент не сме били заедно. Това е нашата работа, започваме да се опознаваме, започваме да се чувстваме, но когато влезеш в битка, тогава почваш да чувстваш реално докъде стигат възможностите. Нека да мине първият двубой, ще разберем, аз лично ще ги почувствам и да се надявам, че ще ги почувствам добре. В смисъл, енергията да им разбера и това, защото ние имаме някаква идея, как се влезнаме в нашата идея, дали може да осъществим. Каквото и да говорим в момента ще, и каквото и да ви кажа, ще е някаква илюзия. Обичам да стъпваме върху реални факти. Когато стъпим върху факти, може да говорим. В момента отново, това е като първият ден, когато бях срещу вас и станах национален селекционер и казах, нека да видим, да отидем, да обиколим, да погледнем, да съберем хората, в момента сме ги събрали, но като влезем в битка, тогава вече ще усетим реално къде сме. Така че в момента, каквото да ви кажа, искам да бъда честен и откровен с вас. Това ще стане след първата битка. Горе-долу ще имаме някаква представа. Оттам нататък идва втора битка, идва трета битка. И ще може да говорим върху реални факти.